Другата реалност е книга, която ни отвежда отвъд пределите на ума и ни запознава с невидимия свят, който съществува навсякъде около нас. Помага ни да осъзнаем, че сме неразделно свързани един с друг и физическите ни тела са само средство, което ни дава възможност да изживеем този прекрасен живот, за да се усъвършенстваме и развием. Запознава ни с духовните закони на живота, силата на настоящия момент и ни помага да различаваме и разчитаме синхроничностите, присъстващи в живота ни, за да открием верния път напред. И трябва да опиша себе си в момента, в настоящия, в който се намирам, бих казал, може би, спокоен, щастлив, хармоничен също, знаещ някои неща, но не знаеш много други и очакваш с нетърпение да ги научи, непрекъснато развиващ се, обичащ много. Всичко и всеки, навсякъде. Много може да се каже по този въпрос, когато се гледаме отстрани. Много трудно, когато обаче сме срещу самите себе си, тогава да кажем какво сме ние. Много е трудно човек да мине отвъд всъщност ума и да се определи като това, което всъщност не сме или това, което не сме свикнали да виждаме в себе си. Това е истинската ни същност, която е отвъд имената, която е отвъд формата, тази, която сме приели за даденост, отвъд сетивата, с които се служиме толкова добре. И всъщност другата реалност е свързана точно с това. Как да успеем да се докоснем до тази наша истинска същност. Аз се наричам истинска, защото за мен тя е такава усещане в ден днешен. Идеята се появи точно в момента, в който бях в една клиника след инцидента, който претърпех и не си спомнях кой съм, но пък усещах точно тази същност отвъд ума, тази така доста по-различна енергия, нека така да я нарека. И знаех, че по някакъв начин е нужно да я представя на хората на света, на тези хора, разбира се, които имат желанието и са готови по някакъв начин да приемат информация такава, каквото мога аз, разбира се, да я предоставя, защото всички сме уникални, имаме уникален опит в живота и по съвсем собствен начин успяваме да я представим тази информация. Имах възможността да се слея с нея в момента, в който така се срещнахме по-отблизо с този бързо движещ се автомобил. Напуснах тялото си и бях, може би, около 7-8 метра над него и виждах моите приятели как са се събрали долу около него и плачеха, защото бях в така доста плачевно състояние, както се оказа малко по-късно. Липсвала ми е част от главата, която след това ме замениха с титания в пластина. Ето тук това ми е титания на челото. И в следващия момент просто напуснах света такъв, какъвто го познаваме, такъв, какъвто сме свикнали всъщност да го интерпретираме. И се слях с тази друга реалност и бях там, може би, в период около 1 час, доколкото разбрах след това. А това там всъщност е навсякъде. Нещо, което пак не може да се опише с простичките думи, независимо колко сложно можем и сме свикнали да се изразяваме, то няма как да се опише. То е единствено само цялото там, където всички усещаме себе си като част от всичко, което съществува. Може би това е най-простичкото определение, което мога да дам и до което съм стигнал и може би до което така, говорейки за тази друга реалност, най-малко ще излъжа, казвайки нещо друго. Като безкрайното спокойствие и единение както с нас самите, така и с този, да го наречем, божествен разум, тази енергия, която е създала всичко от най-малките неща, които виждаме около себе си, до Вселената в нейната тоталност. Ние не трябва да се докосваме до нея. Ние се докосваме до нея във всеки един момент от съществуването ни, но просто не го осъзнаваме, защото сме позабравили, че самото съществуване, такова каквото е част от тази друга реалност. Всъщност няма друга реалност и тази реалност. Всичко е една
реалност, която когато успеем да отворим сетивата си, започваме да виждаме тук и сега това, което се случва по съвсем различен начин. Започваме да го възприемаме с едно разбиране, защо всъщност сме тук и по какъв начин можем да продължим пътя си напред, за да успеем както да видим всичките необходими синхроничности, които ни изпраща, да кажем, съдбата в кавички, но след това веднага бих добавил, нали, тази енергия, този универсален разум, както го наричам много често, за да успеем да продължим по този точно верен път напред, за да получим опитностите, от които имаме нужда, за да продължим нататък в нашето пътуване. Най-добрият начин, който аз лично познавам, това е медитацията и оставането и закотвянето, нека така да го кажем, в настоящия момент, единствения, който съществува. Защото всичко, което ние изживяваме и изпитваме, само по себе си се случва единствено и само в настоящето, нито в миналото, нито в бъдещето. За това, разбира се, има много техники. Основните, които аз използвам, съм ги описал в книгата и една от тях използвам в този един момент. Това е на активното слушане и говорене. Защото това е един чудесен начин, тъй като хората сме свикнали да се комуникираме помежду си. Защо не да използваме тази възможност да бъдем в този настоящ момент и да се осъзнаваме като всъщност наблюдателите, тези, които въвеждат своите намерения, мисли в тази реалност, която виждаме, и след това вече, когато настъпи подходящия момент, да осъзнаваме, че всичко случващо се е в резултат от нашите мисли, нашите намерения и нашите желания, такива, каквито сме посели в утробата на Вселената. Може би едно от най-ценните неща, които всеки един човек може да намери в тази книга, това са духовните закони на живота, такива каквито аз лично съм познал и такива каквито всеки един от нас може да въведе в собствената си действителност, в собствената си реалност. Постарал съм да ги опиша максимално простичко, без да се задълбочавам в безкрайно дълги и усложнени описания за това как може това да се случи. Закона пак естествено за привличането е засегнат там, но по един малко по-различен начин, доста по-достъпен за получаването и за даването. И още няколко други, които всеки един от читателите, нека да ги оставя така като изненада, ще успее да се запознаят. Закона за кармата и за дхармата, или за закона за целта на живота, е един от доста важните закони, за да можем всъщност наистина да разберем каква е целта на нашето съществуване тук на тази земя, защо сме решили да дойдем тук, каква опитност да придобиеме и как всъщност по възможно най-добрия начин да продължим напред, комуникирайки вече със света около нас и с хората около нас по един съвсем различен начин, наистина вече изпълнен с много повече мир, разбиране и приемане. Нещо, което всъщност липсва в много голяма част от нас. Можем да го използваме по невероятно много начини. Можем да го използваме буквално за да създаваме собствената си реалност, такава каквато всъщност си я създаваме и сега, само че несъзнателно. Осъзнавайки всъщност, че със всяка една мисъл, въвеждайки я в тази потенциалност, ние създаваме нещо, което ще бъде проявление в нашия физически свят в даден момент, ние всъщност можем съзнателно да започнем да построяваме тази действителност такава каквато е. За което, разбира се изисква дългогодишна понякога практика и най-вече думата практика, и аз наблягам винаги на нея. Това е основното. Няма никакво значение какво аз съм споделил с всеки един от хората или със света в тази книга. До момента, в който всичко, което е вътре в нея, не бъде вложено в живота на всеки един, който е решил да промени нещо в него. Затова казвам практика. Практикуването на всичките тези закони е най-важното. Защото всички имаме безкрайно много информация, с която евентуално боравим, комуникирайки си, но много малко от нас я въвеждат в употреба. А дори да опитаме за малко, дори един месец да решим да направим един експеримент, 30-дневен с това да въведем дори един от тези закони или една от тези практики, буквално ще видим как ще ни се отворят умовете и съзнанието за тази друга реалност. Просто ще видим как започнем наистина да привличаме нещата, които искаме.
Аз лично това, което правя, моята практика е следната. Аз обикновено ставам рано сутринта в 5 часа и първото нещо, което правя, сядам за една 30-минутна медитация и визуализация, в която всъщност поставям своите намерения, цели и мечти, които искам да постигна, визуализирам ги, успокоявам ума, за да мога всъщност да се докосна до това поле на чиста потенциалност и след това с процес на визуализация да въведа в него това, което искам да се случи. Оттам нататък вече най-важното в този процес е да имаме възможността за колкото се може повече време да престояваме в настоящия момент, за да виждаме тези синхроничности вече, които ни изпраща Вселената, за да можем, следвайки ги, да достигнем до осъществяването на всяка една от тези мечти. И една от тези мечти всъщност е тази книга, която стои там пред теб, тъй като тя беше единствено само една идея в моето съзнание. И визуализационният процес, който аз използвах, беше как всъщност минавам покрай една от книжарниците, дори нямах някакъв конкретен град и виждах книгата, не знаех как точно изглежда, но знаех само заглавието и я виждах на рафта всъщност вътре през стъклото. И в понеделник, когато излезе, всъщност официално аз излязох навън, разхождайки се и просто се материализират в точно този момент тази визуализация. Аз вървейки дори не очаквах, просто погледнах към една от книжарниците, тъй като не очаквах, че ще видя точно там и видях книгата. И точно това усещане, да осъзнаем вече, че наистина ние сме тези, които създават собствената си реалност, носи най-голямото удовлетворение и възможността да продължим още по-мощно, така да се каже, с още повече сила напред, следвайки все по-големи и по-големи намерения и мечти. Ние сме единствените, които си поставяме каквито и да било граници в каквато и да била насока. Мечти и фантазии, това е едно и също. Фантазиите също се превръщат в реалност, както и мечтите ни. От нас зависи дали ще си позволим да ги превърнем в такива. Ако имаме възможността да си позволим да бъдем вечно променящи се и приемайки новото в нашия живот, тогава дори и хората, дори най-близки ни хора понякога ще излязат от това уравнение или пък напротив ще влязат още по-силно в него, за да ни помогнат. Но при всеки един от нас е различен този процес. При някой това ще се получи с една съвсем различна среда от хора, които ще помогнат това да се случи, както се получи в моя случай. При други вече хора, които са в настоящето, в живота ни, ще ни помогнат за определено желание да се материализира в нашата реалност. Когато я писах книгата, аз я писах с идеята, че я пиша за всички. Нямах някаква идея, някакво намерение за това да конкретизирам определена група хора и така нататък, защото съм убеден, че всеки един човек в един момент от неговия живот има нуждата да получи тази информация под някаква форма. Дали ще бъде с тази книга или с някои от стотиците други, които съществуват, това е вече въпрос на личния избор от негова страна. Но аз лично нямах такова намерение. Всичко, което съм написал, е изразено и изцяло към целия свят, нека така да го кажа. Определено двама от авторите, които са повлияли много за това да бъдат тук и сега и да си говорим, са Екхарт Толе и Дипак Чопра. Това са може би двама от наистина най-силните, тъй като те бяха неща, които бях чел и бях слушал, защото обичах да слушам, бях на място, където можех да слушам повече аудиокниги. Така до голяма степен изиграха роля за това всъщност разширяване на моето съзнание, както разбира се и за последвалите вече събития, които приключиха с този инцидент, който аз лично, между другото, приемам като един от най-щастливите моменти в моя живот, колкото е странно това да звучи, защото тази случка, тя промени мен разбира се, че е за добро, но дори това добро в момента, в който се случи, изчезна като някакво понятие, т.е. понятията вече за добро и за лошо изчезват в момента, в който ние осъзнаем, че
сме тези, които ги създаваме. Не трябва да се случват и точно за това пише и в моята книга. Как можем по един съвсем естествен начин да минем през този процес, така че да се запазиме тялото здраво, да не се налага да минаваме през няколко месечен процес на възстановяване от какви си да било подобни случки. И точно за това съм описал всичките тези практики, които аз използвам в собственото си ежедневие, за да може човек, който има желанието да мине по този път, а ние всички вървим по него, независимо дали го осъзнаваме или не, да се възползва от моя опит, защото това, което аз осъзнах, е, че най-лесното, което мога аз да направя, което го правя всеки един ден, във всяка една сфера от живота, е да черпя от опита на хора, които са минали вече по този път и да имплементирам този опит в моето ежедневие. Дали това ще проработи е друг въпрос, но аз съм длъжен да опитам и виждам, че до голяма степен, в голяма част от случаите, то работи наистина. Следващата цел и следващата визуализация, това са втората и третата ми книга. Като втората е почти завършена, имам още малко работа върху нея и се надявам за следващия панаир на книгата, разбира се, дори може би малко по-рано да бъде вече действителност. В нея вече представям малко повече от опита ми в сферата на здравия дух в здраво тяло, нека така да го наречем. Как след като достигнем до всичките тези прозрения, вече да можем да създадем една прекрасна, да кажем, балансирана среда между нашата физическа реалност, такава каквато е, и тази, която е отвъд възприятията, такива, каквито имаме за света. Малко абстрактно прозвучава, е доста по-простичко всъщност, както и всъщност тази книга, тъй като това, което съм се постарал да направя в нея, е да опиша всичките неща по един много възприемлив начин, за да не се губи читателя в безбройните определения на неща, които всъщност единствено и само всеки един от нас може да изпита през собствения си опит. Другата реалност на Георги Жеков е едно дълго пътуване отвъд границите на нашия свят, към светлината в края на тунела и обратно. Книгата е врата към един свят, където нещата са различни. Тя може да даде утеха на онези, които се страхуват от смъртта, и отговори на онези, които се питат какво има отвъд самите нас.